Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще цъкаме мини игри като бомбичките, The Weakest Link и други. Предполагам се сещате за игрите, които играехме преди време. Да, същите са. Като разбира се, има тук там някоя промяна и нова игра. Тъй като обаче знаете, че адски трудно се печелят там игрите и обикновено отнемат часове, за да заснемем един такъв клип. Абсолютно цялото това нещо, което ще видите сега, ми е отнело общо около 4 часа. Така че, ако искате да гледате нещата, които са зад кадър, може да идвате на стримовете, които започват в 16:00. И днес по същия начин, в 16:00 или 17:00, не съм сигурен в кои от двата часа ще успея да пусна стрим, но със сигурност ще бъда, а линк към него може да открите долу в описанието. Така че просто следете кога ще започна. А вие, ако искате още подобни мини игри, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да намесите всеки ден. Освен това, може да пазарувате в OZONBG, използвайки промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. И от средата на клипа до края искам да се извиня, че качеството е малко по-лошо, тъй като точно тези неща съм забравил да рестартирам записа и ги нямах и се наложи да ги презаписвам. А сега ви пожелавам приятно гледане! Еми, не знам. Оле, това е бавно на куче. И моята бавно. Ужас. Дъвсата беше май най-добрия избор. Ама, айде някой е взел училище на автобус. А, не! Това е! Олеле! Онова от армията! Ненормалници. Добре, поне мапа е хубав. Този мап е уравновесен. Айде, би искам бомба в началото. Леле! Ото поле. Охо, този там играе брейк по средата, не може да се спре 3 часа. Няколко човека умряха. Единствено не ми харесва, че можеш да изпаднеш от картата. Ммм, това не е да изсъди предвид. Мхм, Емперера умря тук, що май? Бомба? А, не жив Емперера. Настъпиха ме, някой падна заради мен. Той Емперера уби колко хора. Него ще го намразят. Така. Добре, жив съм. Всичко е точно. Бум! Жив бе. 15 човека. Половината умряха. Изи пизи. Ай, значи играта те обича. Не. То си взе бомбата сам. Да, ще видим. Емперане! Емперора. Как може да го набучи в тебе? Ти. Бомба. Взимай. Ооо, как му я дадох! Да. Емперера ме блъсна. Изкарай го. Ох, добре, че не ме пипна. Да, ама той е. Така, добре, доджнах го. Добре. А, май се блъснат един в друг. Да. Чао, митко турбото! Бомби до мен. Изчезвай. Чакай. Но на денката го гонна. Не бе. Да, тръгна по тебе. Изчезнете от мене. Тръгна. Саш, остана. Айде. Айде, денка, умира. Чао, Деньо. Чао. Случва се. Само на теб, нали? Да. О, не, Гошо картофа. Тебе ще подгони. Споко, мога да карам. Успех да ме хванеш назад на приятел. Така, скачаме. Минаваме насам. 3, 2, 1 и... Това е бомба. Карма! Взимай! Опа! О, едната бомба умря. Гошко те гони. Нека ме гони Гошко. Няма да спа. Така. Майка. Лошо. Много. По-бърз съм. Газ.
Ма не защото бомбата бе. Споко. Е, са един от наше! Не. Не. Пълзя такава. Е, аз съм си казал. Ти си най-големата пълзя. Моля бе, нацелете го. Айде! Джиджи! Удри! Я да има колко човека ще бъдат умни. Верно бе, Руйнер 2000 ще взем! Това е път се, нали? Нака се, няма парашют за ангел. Дева. А! Та по-добре. Помниш ли, че ти дадох дюнера 2 месеца след рождението ден? Помня, ама не беше на рождение ден, дължи сме още един значи. Ами, как ли се на рождението ден да излезеш, а? А така, ще мъкнеш. Ох-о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 х-
Ja vill gärna hjälpa mig. Nej, men jag är min... Mitt fasen! Jag har busat mig, får den här på det. Batte! Washu mig! Ti ko vo smen, kvo dám pra? Lošu mi je. Oh oh. Ale ty kde pakla? Ej, sa som break. Tony breaka! Ne! Pomož! Potával som! Nejaká mi pomohli! Ne! Kiro break. Živ som! Umirej. Nazad. O majku milá. Съжалявам, пич, час не играя от един ден та игра. Така. Майко, да. Метлия си. Печелиш го, печелиш го. Да, играта те обича, нега. Как че ме обича играта? Да. Ойзе! Браво! Взяхте телефона! Мачкой! Брат, тука ги разкъртих, разбираш и направо ги побърках. Последен мод и почивка малко от GTA. И по-късно пак. После да онлайна викни ако нещо. Добре, ми ако ти се цъка паркури, някакви къстамолове. А защо хората се самоубиха? Няма значение. Айде, аз съм рипоща в началото. Бързо, бързо, що бързо. Защото ме преобърнаха. Добре, обърнах се. Не, паднах! Майко, виж ме. Къде съм? Нашо дни. Как? Лека не такова хава. Виждам това. Чао, шорти! Ребе ми се. Как ми скараха, бе? Ама даже и не умря, оцеля и остана да гниеш от това. Оцеля, паднах това. На конуса паднах. Едно леко ме докоснаха, подигнаха ми задницата и паднах от страни. Газ, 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 газ. Ще влянеш. Е, влизам сега, разбира се. Не! Боцнаха ти го отзад. Добре, нашите влязоха. Е, то сега ще умре. То сирения, сега го убивам. Гледаш ли? Гледам. Включи ти. Еее! Това си включи нитрото! Иначе... Можеш и да е долу. Петима са зелените, гадове. Едно. Аж тия червените. Оле, забих се сам. Да. Това като влезеш, направо правиш завой. Може би го пъцака, не. Опитах се. Да. Сашко, съжалявам, зелен си.
Пак ли едно, бе? Да, ти сега, ти живеш... Предсакък! Предсакък твой. Май предсакък наш, нали? Да. Не съм го, бе. Ти не си влез, знай той. Ми няма, то няма спирачки на сняг. О, един от твоите загина. А, остана един. Ние и зелените сме най-много. Тия зелените са гадове обаче. Бухути са. Падат се един друг. А чаква да се пазат. Аре давай, натам, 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 натам. Четири, е четири. Газ, газ. Не ме раш! Не ме прецакал, не ме прецакал, влизам. Малао. Ко беше си изтрескал, флъгала край беше, до там беше. Наш пред умря. Антониус. Жив съм, жив съм, жив съм! Оцеля, оцеля, оцеля. Нямам време, нямам време, нямам време, нямам време. Обръщай, обръщай, обръщай. Браво. Някъде напред да се падне. Идеално. Идеално. Набрах. Влизаме! Първи си. Аз съм първия, ма тия другите дали ще влязат. Е, влязоха. Не. Да, не. Да, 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 да. Двама сини. Срещу едно в едно мога да ги сблъскаме. По принцип. Може, да. На този сняг може. Ако не ви прецака вас. Заватя го, макар че не мога крайно го ударя, но... Дай гас! Айде! Биеш, биеш, браво е! Успе! Мачкай! Браво! Ох, майко, не знам обаче тази игра, която беше по средата, как ги направих, направо не ми се вярваше. За бомбите има още невероятни игри, които предстоят да бъдат качени, където ги направих също диви и щастливи. Само че ще ги кача, ако разбира се вие покажете, че имате желание да ги гледате. Изчупите лайк бутона и минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!